Кампанията по преброяване на населението и жилищния фонд в Кърджали е заплашена от провал. Причината е, че няма желаещи за анкетьори. Седмица преди крайния срок документи са подали едва половината от необходимия брой преброители. Най-тежка е ситуацията в община Кирково, където за сега едва 5% от преброителите са се записали за участие в кампанията. За да спаси предстоящото преброяване, Териториалното статистическо бюро започва мащабна акция за информиране на местните жители. Малко над 1000 души ще са необходими, за да преброят населението в област Кърджали. До момента заявленията са само 521, а крайният срок е 10 декември. Според директора на статистиците Мария Желева, проблемът е в общините. Най-вероятно кметовете на населени места не са свели информацията до жителите на тези малки населени места. До някъде това е един вид некомпетентност на общинските служители. От областната управа отхвърлиха подозрението, че тежката ситуация е резултат от бойкот на кметовете. Поред мен е силно да се говори за някакъв бойкот. Сигналите, които получихме от няколко общини за връщането на хората при подаване на документите, ги е демотивирало. За да засили кампанията, Статистическото бюро започва информационна акция сред хората. На оживени места ще се разлепят брошури с покана към жителите да се включат като преброители. Възможно е срокът за подаване на документи да бъде удължен. За 18 дни работа през идния февруари всеки преброител ще получи около 350 лева. Срещу тези пари той трябва да обходи 80 жилища и да анкетира 250 души.